사람이 어떻게 얘기지? 지금도 지금 다음 날 가. Понеже единия на приятелството решихме да ви благодарим за вашата подкрепа, за вашите гледания и се надяваме, че ще имаме още повече читатели и ви благодарим много. Ние продължаваме да пътуваме. И красиви облаци. Пак вече пристигнахме в село Калупанайоти и ще ви представим много хубавата гледка. Долу има и язовирче. Оператора продължава. Хайде, трябва. Тръгваме да ви покажем една хубава гледка от високо, а с едно хубаво средно язовирче, нито малко, нито голямо. Ето го там долу, язовирчето. Да, но да се вижда от високо. Вижда се супер. Ето се отсето далеч, горе във високото. Изглежда китно. Ай, ще влезем и вътре да го разгледаме. Надявам се да видим нещо интересно, да ви покажем. Ай, за чао. Да ни седнем да пим по една студена бира с някакво мезенце. Все пак е по-прохладно тук от Ларнака. О, вау! Църквата от високо хваната. А ето тук сме влязли в един чушимот на терасата им. Е, много е хубаво. Просто не бяхме едва ли тук в то край на Кипър. Много интересно село.
Ще се помъчим да влезем в църквата. Ама тя е затворена, доколкото виждам. Вратата. Едва ли ще работи. Нищо отвън не видяхме. Еми, продължаваме. Ето, има си и тук някаква атракция. Тук спряхме да седнем. На това местенце тук ще гледаме. От високо. Ишко, айде, чакам там. Тук ще седнем от високо. Ау, на портулата. Ето, тук не е някакова тераса от високо. Рамата е страхотна. Усмихни се. А? Е, на здрави приятели, седнахме да си починим. На студена биличка, с мизенци, чакаме и картофки. Здраве. И хубав следобед, се видим след малко. На здраве. Слизаме по един стръмен път надолу, за да намерим манастира. Старата църква. Мяу, мяу, лека. Лифт ли? Да, лифт. Чакай горе. А, ето го, чакай. Идва отгоре. Кабинката. Има и водичка тече. Католикичка. Браво. Много интересно. Ето е кабинката, слиза надолу. И откъде идва тая вода? Оп! Айде! Като външен асансьор, супер! Като външен асансьор. И продължаваме. Много сми, приятели, много нещо. Ей! Това Агиос Йоаннес. Обясни. Да. Светец Йоанн. Мощче. Долу, естествено, няма вода. Оп, ако можеш да намериш и сенчица. И ся от ниското към високото. Да. Къде е манастира? Е, трябва да е тук. Естествено, тук по стълбите. Ето към ЮНЕСКО е. Да. Учен в ЮНЕСКО. Ти искаш да го сложиш на това ли? Е, сега ще я дам. Ото трябва да отидем, да е там до църквата. Там до тази църква трябва да е. А, да. Тя се пада от пътя на преди моста на... А, от тук се вижда това. Да, виждам.
подобие на лист. Не, да, външен съм се. Толкова е горещо, че и розите чака. За прицъфтели. А, тук има нещо. По-свежички. Аз естествено, където и да се розите мен му влечат цветята. Чудесно. Розата страхотна. Царицата. Ето е, там се вижда църквата. Да. Ето това е манастира Светец Йоанис. Значи включен към Global Geopark. ЮНЕСКО, да. Да, е там една табела. Хубаво място, заслужава се. Ето това там долу. Това пак ще е книга, чест нещо. Свети Йоан. Това не е ли басейн? Басейн, да. Външен такъв. О, чудесно. Айде към манастира. Е, това много ми харесва. Е, това от тук погледната, виж се, едно ти минаваш през някакъв тунел. Да. Нали? Сега отиваме да видим този много стар мост. Там по-надолу има едно дървено блок. Мастче.
Да, тук може да си оставиш пожелание. Айсоти. Доверие. Да. Пожелание, доверие. Да, любов. Да. Спокойствие се пожелава от хората. Да, здраве. Ето тук е децата. Уникът. Да. Много хубаво замислено, така може. Да. Айде продължаваме. Страхотно нещо и за първ път виждам такова нещо. Това беше мощото на пожеланията. Ема не знаехме и ние да се донесем, да си окачаме ние една табелка с нашето желание. Следващия път. Да. И до тази стара църква. Света Марина. Вече закъсняхме, може да я снимаме само отвън, че е затворена. Кулата е много интересна. Галюша си намери и приятелчета. Ето. Ето мяу. Да. Как говори? О, любопитно естествено. Е, това, приятели, сигурно това са най-надежните за балканските пътища тук. Автомобили, да? Да. Електромобили. Да. Видяхме, много ги ползват. Да. Отиваме пеша нагоре да вървим. Айде, да видим по-вече нещо интересно. Еми, да. Има тук и за багаж. Да. За куфари, за колички, малките лица. Еми да, видиш каква е тясна улицата. Само така и се оказва, че времето напредва. Има много интересни неща. Правиш тук нагоре, по стълбичките нагоре, с осмата. Да. Да. Това е много интересна уличка. Много интересна улица, да. Старите улици. Просто всичко е запазено. Леко реставрирано. И реставрирано. Тук са хотелите, частните хотели. Ето тук още един ход, много хубав. Да. И това е хотел, ето, рецепцията. Кастел Панайоти, направо. Ето има и фитнес. Фитнес, гимнастира, задължително. Има и фитнес. Да. Има и спа хотели. Много интересно, хубаво място. Да, и от тук се вижда. На мен ми хареса. От тук се вижда манастира, да, наистина. Нещо различно. Ето манастира, за което говорихме отсреща. И ето басенчето. Басенчето. По тесните улички да намерим главният път и наистина за един ден няма как да се обиколят всички неща да се видят. Е, че селото е на тераси и е много трудно придвижване с кола от една страна на друга. Балкански пътища, тесни улички, трудно проходими, но заслужава се това, което видяхме.
Да, да, да. На мен много ми хареса. Ето и тук отдолу сега ще видим пак язовира, към който сме се запътили като последна точка. Ето да там долу. Ето го язовира по-отблизо. Планината. Много красиво, спокойно място. Нали тишко? Да, това ни е последната спирка тук. Да, и продължаваме. Се прибираме в обратния път. За нас много ни хареса тук. Верно, за малко време, няколко часа. Оу, цяло семейство. Айде, приятели, дойде време да се сбогуваме и да си кажем довиждане. От хубавото място от язовира. Вижте и патиците долу. Да, и тук намерихме патици. Видео им направихме. Той е хубав балкански язовир, което място беше е много красиво. Пожелавам ви хубава вечер, успешна нова седмица от утре, нов хубав август месец и това е. Това за сега. Чао, чао! Чао!